Втора част – Чаровните принцеси. Четвъртата принцеса се казвала Кики. Тя много обичала да прави упражнения. Да се зарежда и презарежда, като мен. Водила се по слънцето и луната, също и звездите. Обичала да пие само чай и да яде корабийки. Нейните придворници всеки път се виждали в чудо, ако някой път не изгрее слънцето или луната. Ела да видиш какво става. И не се покажели, защото тя много се разстройвала и правила реки от сълзи, които придворните едва успявали да попият. Петата принцеса се казвала Радост. Тя много обичала да рисува. Тя рисувала картини, пейзажи, какво ли не, но всеки път, когато не получавала вдъхновение или някой не искал да й позира за някой от картините, тя се разстройвала, придворните и били служили като играчки и статуи, които тя използвала да рисува. И всеки път им се е налагало понякога с часове да стоят и да позират само и само тя да е доволна. Шестата принцеса се казва Ваяна. Тя много обичала да готви и да експериментира. Постоянно използвала всякакви странни продукти за това, но не всеки път нещата й се получавали и придворните й се е налагало да опитват всичките бломъчи. Понякога някои от нещата не били никак вкусни, но придворните й били длъжни да го изядат само и само, тя да не се сърди. Ще има още.